Дух не се беси. Империята беше минала през своя пик. Отдавна беше минало времето на султан Сюлейман Великолепни. Западна Европа беше започнала да се индустриализира. Централната власт става все по-слаба. Все повече селяни започнаха да се присъединяват към бунтовниците. Губиха се основни пътища и много приходи. Беше лятото на 1652 година. На следващия ден след Петров ден. Слънцето беше най-отгоре и печеше силно. Сякаш знаеше, че денят ще е печален. Отгоре, по дерето, по коритото на река Луда Мара, която извираше от планина Беласица и минаваше през град Петрич, се задаваха османски войници. Цяла седмица се чуваха изстрели и кучешки лай. Бяха на лов, ловуваха хайдути. Всяка година по това време изпращаха много османска армия и пречистваха региона. Керваните за Долинския панаир от цялата империя вече преминаваха по главния път покрай Петрич. Бяха ежегодна плячка за комитите. Най-напред ги видя поп Драшко. Възрастен, висок човек. Косата и дългата му бяла брада бяха като сняг. Живееше в Параклиса, най-отгоре на града. Винаги говореше, че един ден на това място ще има църква. Като видя османлиите, започна да се кръсти. Беше нещо сериозно. Следващата къща надолу, срещу мелницата на реката, беше на Костадин. На два ката. Имаше голям двор с 10 кошера. Гледаха пчели. Лета около къщата беше нисък. Отдолу бяха животните, имаха едно магаре и няколко кози, 10 кокошки. На чердака имаше голяма асма, на горния кат живееха цялата фамилия. Костадин беше доганджия, обучаваше соколи за османлиите. Брат му Ванчо беше касапин, от години беше комита. Костадин седеше в двора и гледаше новия сокол. Трябваше да започне да го обучава, а до него стоеше Никола, най-малкият му син. Османлиите спряха пред къщата на Костадин. Най-отпред беше Кемали Халил ага, целият в сарма и гайтани. Беше дошъл с 10 000 войска, която лагеруваше в полето на Петрич. Трябваше да продължат на северозапад за Маджарско. Задаваше се поредния конфликт с Австро-Унгария. Беше отбрал 200-300 от най-добрите си хора за лов на харамии в Беласица. Костадин, като ги видя, каза на детето да влезе вътре. Бегай вътре и нашавай. Малкият усети, че нещо става и избяга в къщата, като се затвори вътре и започна да гледа през процепа на вратата. Сърцето на Костадин се сви, като видя, че има заловени. Огледа набързо всички, брат му не беше там. Пот изби по челото му, олекна му, прекръсти се и седна. Агата махна с ръка и цялата група спря. Погледна Костадин, че държи сокол в ръката си и се сети кой е. Беше чувал за него. Беше известен и добър доганджия. Знаеха го чак до Истанбул. Петрич и околята снабдяваха цялата империя с соколи за лов. Агата гледаше Костадин с озверели очи. Бяха хванали само една дозина, 12. Бяха им избягали 3 пъти повече. Имаше тапанджия и 2 зурнаджии с заловените. Повечето бяха от града, бяха касапи и русали, само кабадали. Основните попълнения на комитите в Беласица. Геур, дай вода на коня! Агата се извика към Костадин и започна да бърше пота под дебелия му врат. Идва, ага! Говори той и се забърза да напълни вода в рамията от реката. Сложи я пред коня, той пи малко, сякаш знаеше, че заловените комити не бяха пили с дни. Дай на геурите! Викна Агата. Единият от османлиите подаде ранията на първият. Димитър, едър човек, юнак, с големи мустаци, засукани. Беше им капитан, русалия. Имаше опит като капитан водач. Беше им дълги години балтаджия на русалийската дружина в града. Бяха му сложили специални пранги на ръцете. Обикновените не му ставаха. Всички бяха с изпокъсани дрехи. Целите бяха с кръв, бяха доста бити.
Тежко се движиха, но всички държаха главите високо. Мъже кабадали бяха вързани един за друг. Когато Димитър се наведе да пие, най-близкият до него османлия ритна ранията. Водата се разля и бързо се скри в нажежения пясък. Всички главорези започнаха да се смеят високо. От къщата се показа майката на Костадин. Беше дребна, суха, пъргава жена. Тя застана на портата и видя османлиите с заловените комити. Знаеше, че ги водят да ги бесят. Последните години по това време беше нещо обичайно. "Мале, пребери се!" викна Костадин. "Огин да ги изгори, гроб да немат!" Изсъска през зъби старата и, влизайки навътре, продължаваше да кълне османлиите. Агата махна с ръка и всички потеглиха надолу по черния път. Отиваха към хорището, беше малко по-надолу. Там празнуваха всички християнски празници хората от махалата. След като стигнаха, заповядаха на тапанджията да започне да бие. Искаха да направят всички свидетели на екзекуцията. Тъпана се чуваше надалеч. Отекваше чак от среща в планина Ограждан. Хората започнаха да се показват от къщи си и да се събират около хорището. Османлиите направиха кръг. Вътре останаха заловените. Агата се извика: "Да играят хорогеорите, последното в живота им." Той слезе от черния си кон и извади от канията си позлатения шамшир. Блестеше силно, отразявайки жаркото слънце. Беше му подарък от султан Мехмед. Сряза въжето, с което бяха вързани всички заедно. Димитър погледна към музикантите и им викна: "Касап!" Щяха да играят касапско хоро. Хоро с дълголетна история, още в Константинопол играно от касапската гилдия. Тъпана започна да бие силно и ритмично. Сърцата на заловените затупаха в същия ритъм. Леко подклекнал, Димитър мина през всички, като ги докосваше с ръката си и застана най-отпред. Обикновено го правеше с брадличка по време на русалийските ритуали. Подготвяше ги за последното хоро в живота им, както са го правили генералите на Александър Македонски преди битката при Иса. Зорните засвириха, засъскаха като змии усойници. Очите им заблестяха, кръвта им кипна, преобразиха се, хванаха се през рамо и започнаха да играят с високо вдигнати глави. Кабадали! В двора на близката къща седеше дядо Пандо от Костенаровия род. Беше най-стария в мехалата. Не виждаше, беше ослепял. "Шо виде, бре!" викна, че чуваше музиката, ама не разбираше какво става. "Ке ги бесат!" някой отговори от хората наблизо. "Не може! Това е дух! Човек се беси, дух не може!" И други години са се опитвали. "Преди нас е било и след нас ке биде", отговори той. Продължаваха да играят. Малко по-надолу до моста имаше голям чинар. Там приготвиха бесилките. Агата махна с ръка и замъкнаха трима от заловените. Останалите продължаваха да играят. Между хората млада жена се премъкваше бавно. Беше цялата в сълзи и викаше: "Шо направи, Димо, шо направи, Боже!" В ръцете имаше бебе. След нея вървяха още 6 малки деца. Беше Гюргя, жена на Дели Димо, един от тримата, които водеха към бесилките. Приближи Агата и му се хвърли в краката, като почва да го целува по чизмите и моли да не обеси мъжа й. "Не мой бе, Ага, 7 деца без татко ки останат, не мой го сърандисваш, Димо. Вземи мене, Ага, вземи ме, да не съм жива с тия 7 деца." Агата се опитваше да се измъкне от жената, като я влачеше с него. Започна да я налага с камшика си и извика: "Марш, геур с геурите, бесил за вас!" Жената остана да лежи на земята, като продължи да плаче, заобиколена от децата й. Тъмни облаци скриха слънцето. Силен вятър залюля дърветата в планината. Хората започнаха да плачат. Петрич плачеше. Беласица планина също. След малко 3 неподвижни тела
висяха на дървото. Агата тръгна с коня бавно и османлиите с заловените го последваха. Музикантите продължаваха да свирят, хайдутите да играят. Последното хоро в живота им. Минаха през Касапския мост от другата страна. Продължиха надолу покрай реката и минаха през базар Махала. Там беше пазара на града и имаше към 50 дюкяна. Целият пазар замръзна, като минаваха с хорото хайдутите. Мъжете си сваляха капите, жените се кръстиха. Оттам свиха надясно и тръгнаха към Джами Махала. Там живееха турците. Имаше джамия, зад нея турска баня. Пред джамията имаше широко място и един голям чинар. Там ги чакаха Мелек Ахмед Паша, местния спахия, еничерския сердарин, надзорник на пазара и митничаря. Бяха седнали на чеверме и чакаха заловените. Изиграха едно хоро пред османлиите и след малко обесиха още трима. Пашата нареди останалите да бъдат обесени от двата края на главния път под града, да бъдат за показ на неверниците хайдути и османските разбойници, нападащи търговци и кервани, минаващи по пътя. Таксите от пътя и панаира бяха много важни за империята. Продължиха надолу и стигнаха главния път под Махала Глебошица. Оттам минаваха търговците, идващи от Солун и околията. Там на голям чинар обесиха още трима. Продължиха към другия край на града. Музикантите свириха, хайдутите играеха. На другия ъгъл на града обесиха последните трима. Оттам се минаваше на запад посока Долинския панаир и Струмица. Агата заповяда на музикантите да спрат. Слънцето се показа отново зад облаците. Вятър утихна. Те спряха, но продължаваше да се чува музика. Той се заслуша, отдалеч се чуваше тъпани зорни. Погледна нагоре и видя над местността геуркали си на поляната хайдути кабадали играеха касап. Започна да псува и след малко каза: "Духе, да е човек да го обесиш. Дух не се беси." Махна с ръката и се загубиха в далечината на път за Конака.